Здравейте и добре дошли в новото видео. В момента с Ради пътуваме към Банско, тъй като от Гранд Хотел Банско ни поканиха да останем за две нощувки там и нямаме търпение вече да отидем, тъй като лятото вече е тук, толкова е топло. Ние бяхме в София за малко по-дълго време, мисля, че за около две седмици и избеляхме. Нямаме търпение да направим ден. В момента в колата се пека, краката ми буквално горят, смисъл толкова е топло навън. Така че, като пристигнем, ще се настаним и директно слизаме към басейна. Може би най-вероятно ще обядваме преди това, тъй като аз не съм яла абсолютно нищо, той спи само една доза протеин. Ще ви разведа, ще ви взимам с нас, Ради също ще снима влог. Като цяло има доста забавления в хотела, поне с такова впечатление останах. Отново е блок маса, има спа, джакузи, фитнес, външен басейн. Ако сте гледали влога за Цвети Влас, това представлява, само че мисля, че Гранд Хотела в Банско е една идея по-голям от този в Свети Влас. Вече виждаме някакво табели по пътя и нямам търпение. Както казах, сме много гладни и взехме доста храна. Филешко, аз взех малко паста да я пробвам, салатка, таратор. Ето това е стаята, много прилична на тази в Свети Влас. Дизайна е същия, само че са доста по-малки. Ето това е банята, по-маничка. Ей, това е. С халати. По-нелепо не съм се чувствал. Средата на улицата с халати и маска. Да, и хората ни гледат. Мале, отиваме на басейн. Ради на Барбарона. Мазерон. Ще започваме чета книгата на Хари и Меган. Предполагам, знаете кои са те. Наскоро бях споделила в Инстаграм за тях, че ги следвам. И ми е много интересно да прочета тяхната история, защото може да прочетете накратко с какво става въпрос. И ще споделя мнение след като я прочета. Аз привършвам с основното. Ради още папка, но той си взе доста рибка. Доста рибка, която може би няма да изяде. И вижте тези десертчета там сега. Как ни наблюдават. Вижте колко са много. Навсякъде са. Много ми е интересно, ето тези там горе. Какъв вкус ще имат. Това е супер. Супер много пълнешно вътре. Чакай да покажа. Ванилия. Да. Щом има розово, значи го харесваш. Значи го губите. Причина, но което ядах в детската кратина. Много хубаво. И ето това, което ми е много интересно. Сърлеч. Много, много ще хвали това. Ето го и кремчето, което казах, че изглежда много интересно. Защо ми даде черпак. Да го се сетя думата. Хората ще ми гледа странно. Мирише на малина камъня. Хора, вижте скрежина. Не очаквах да има. Хапнахме хубаво и сега излизаме малко на разходка, да се разтъпчем, тъй като приехме най-малко калории, въпреки че аз все още съм назад с протеина. Ще изпия малко по-късно една доза протеин на прах, след като намерим къде да купим прясно мляко. И по принцип цял ден не бях яла. Видяхте, само на обяд бях хапнала. И то не е много голямо количество. Така че мисля, че всичко е окей. До сега. Але! Тата е ледена, хора. И той скача вътре, само той единствен. Ден 2. Днес има малко повече вятър. И не е особено приятно.
смисъл, небето е супер изчистено, няма нито един облак, вече е слънце, но тук е много неприятен вятър и е малко хладно. А водата е ледена, не знам защо радостта скочи вътре. Ей, там отзад. Сигурно е много студено. И така, ще полежи малко. Малко по-късно сме на обяд. А, здравей! Не, студено е! Малко по-късно след това ще отидам на фитнес и може би на спа, тъй като все още не сме посетили спата тук. Добра идея е да си направя масаж, тъй като от много време се каня да си направя масаж някъде. Никога не съм ходила на масаж. Все Радостин ми е правил масаж, или брат ми, или някой друг. Вече сме на обяд и това е което си взехме. Имаме доста храна. Къде толкова по-голямото количество е салати, но днес сме решили да си хапнем малко повече, нали така? Да. И ще си изберем после някакви други вкусотики, които има там навсякъде. Иначе тук като цяло имам две пилешки бутчета. Това е нещо много интересно, което му забравих името. Не съм сигурна как се казва. Тук имам лучени кръгчета, едно сиренце да го пробвам. Салатки. Радостинчо се зададе с десертчета. Взела някакво кремче, което изглежда доста апетитно. Ще го пробваме и тук има някакви други разнообразни, само това знам, че е баклава, нищо друго. А аз това, което си взех е пъпеш и диня и ето тези сладки, които са прасковки и са от детството ми и не съм ги ела сигурно от 10 години. Време е за зала, вижте как съм изгоряла. Can I be your superhero? Тренировката получи се окей, като аз сега ще си направя една доза протеин на прак, за да съм сигурна, че ще си направя дневната доза протеин за деня, понеже сега ще слизаме и долу на спато, а няма директно да ходим на вечеря. Ще изчакаме, може би, час и половина-два. След това ще слезем, а и все пак, както знаете, блок маса и сутрин, обед, вечер има различни храни, няма как да съм сигурна, че на мен пилешкото, например, ще ми хареса. Аз знаете, че не хапвам друго месо, освен пилешко. Слагам си една доза протеин с вкус на кексче. То може да го снимаш на Genius Nutrition. И този вкус е много сладък. Ако обичате сладки неща като мен, сигурно този вкус ще ви хареса. Така. Айде сам, да се оправим, да сложим бански и да ходим да видим как е спато. И време е за следната ни вечеря тук. Погледнете какво изобилие. Тук си взехме и някакви разявки, солетки. Време е за любимите ни неща. От всичко. Вижте, това е сушено помело. Не знам дали сте яли, но е доста вкусно. И си отива с ногтите. Време е за фи, момче. Кино вечер. Я покажите какво хрупаш ти. Хрупам ябълка, ето я. Покажи веднага. Прингълс! Много обичам. Преди малко се изнесахме от хотела. Това беше нашата почивка там. Изкарахме си добре и се надявам в близкото бъдеще пак да посетим Гранд Хотел. Било то Банско или пък Свети Влас отново. Сега сме се запътили към едно място, което се намира близо до село Белица. Дали така? И се казва Парк на танцуващите мечки. Това ни звучеше много интересно и мислим, че и за вас ще е интересно да видим какво представлява това място. Пътуваме, остават ни около 25 минути да сме там и ще видим. We'll be right back.
Хора, това влакче беше супер яко. Беше много яко. И как съвсем случайно изобщо не предполагахме, че има такова нещо в България. Да, то просто е по пътя към този парк за мечките. Няма как да се пропусне. Аз първоначално бях малко скептична, тъй като нали, си ме е страх от такива неща, а и съм облечена с една рокличка, която е малко по-къса и си мислех, че ще се вее наляво надясно, но всичко беше наред и беше много готино, така че наистина препоръчвам на всеки един от вас да се пусне. Цената беше 15 лева на човек, а за деца е 10 лева. Монти живее с Мима, а неговата съдба е доста по-различна от другите мечки. Мечето, когато е било само на няколко месеца, бракониери са убили майката и най-вероятно са взели малкото мече. Хи-хи! Искам да я нагушкам, хора. Вижте каква е сладка. Мале, колко е сладко! Баня си взима. Ох, баня, ох, тя. Ох, баня. Селската баня. Виж. Имаме даже кученца. И патета, и кокошки, и зайчета. Вижте какво кокошче. Той бяга от теб. Зайчо! Бе, пай да си го взимаме това кученце. Айде виж какво е сладко. Не мога, не мога. И това, мене е това кафевичкото, много ми харесва. И виж как трепери, защото му кацат тия мухи. Леле, виж му краката, колко мухи има. И вече пътуваме към София. Наистина днес изкарахме супер и съм много щастлива и благодарна за тази почивка. Въпреки че беше кратка, беше наистина много хубава. Ще приключвам този влог до тук, защото нямам какво повече да снимам до края на деня. Надявам се да ви е бил интересен, да ви е харесал. Ако е така, ще се радвам да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала ми, ако все още не сте. Може да натиснете и камбанката, за да не пропускате следващите видеа, които предстоят. И ще се видим в следващия влог, който ще бъде от морето.